Да. Опа. Сипваме си малко количка. Студенка. Здравейте, хубави хора! Райдър 13, или както истинското ми е Марто. И тук в момента това, което виждате, е Honda CBR F3. Да, разглобена е. Това е първото клипче, което ще правя на ремонт. Та набързо да ви въведа какво се случва тук. Значи, онова там е смесеното масло с антифриз, което изкарахме от мотора. Антифриз е идеален. Според мен ще изкара още поне 50 000 км. В следващите видеа ние вече се постарахме да махнем пластмасите. В следващите видеа ще бъде свален двигателя. По-скоро в поредицата последваща ще бъде свален двигателя и всичко ще се ревизира по книжката, която си го дават от Honda. Общо взето много приятен мотор. Това е първата пистарка, която карах. И ми хареса. От сорта на Хорнете. И ще гледаме да свежнем също козметично, като правим в момента проект. Как да изглежда външно. Та да се захващаме за работа. Опа! Абе, сравнително лек. Снайпери с оцерката. Двигателят ще е доста пълен с такава течност. И след това, за да улекотим още двигателя, бяха свалени горивната помпа, капака с статор на мотки и стартера. Карва стартер. Така малък апдейт. Двигателя бе свален извън кадър с помощта на един приятел. Набързо го свалихме и нямах възможност да заснема, но сега другия процес по ремонт на двигателя ще бъде заснет. Ето, това е цялото сърце на този мотор. 4 цилиндъра, 6 скорости и да, ще разберем какво се е объркало в този двигател.